Историята започва с факт, който звучи почти нереално. Един от най-мрачните диктатори в човешката история имал необичайна слабост. Не към алкохол, не към вино, а към Кока-кола. Адолф Хитлер не пиял алкохол. Докато около него се изграждала машина на идеология и страх, в ръката му често имало бутилка Кока-кола, символ на модерния свят, който публично отричал. Личният навик постепенно се превръща в масов. Напитката влиза в ежедневието. В Германия хората я обикват. На празненства, на събития, в обикновения ден. Войници, цивилни, младежки организации, милиони каси годишно. В армията Кока-кола става една от най-популярните напитки, веднага след бирата. Но тази история не е просто за Кока-кола. Тя е за това как войната ражда нещо неочаквано. Името му е Фанта. А за да разберем откъде се появява, трябва да се върнем назад към Кока-кола в нацистска Германия. Зад всичко стоял един човек – Макс Кийт, германец, амбициозен, обучен от Кока-кола в Америка. През 1933 година, когато нацистите идват на власт, той поема ръководството на германския клон на компанията. Кийт не продава просто напитка. Той продава усещане, образ на модерност, нов начин на живот. През 1936 година Кока-кола спонсорира Олимпиадата в Берлин. Нацистите приемат партньорството и блясъка около събитието. Продажбите растат стремително. От 100 000 каси през 1933 година до над 4 милиона точно преди войната. Но през 1939 година всичко се променя. Границите се затварят, светът се затваря, търговията вече не е същата. Войната спира доставките. Екстрактът от Америка вече не пристига. Суровините изчезват. Макс Кийт знае, запасите скоро ще свършат. Фабриките не могат просто да спрат. Машините са там, работниците са там, политическия натиск е осезаем. Производството трябва да продължи под някаква форма. Решението е сурово и прагматично. Нов продукт от наличното, от остатъците, от това, което войната все още позволява. Оригиналната фанта се ражда от ябълкови пресовки, суроватка от сирене и захарно цвекло. Това не е рецепта за лукс. Това е изобретателност, родена от недостиг. Вкусът бил странен, но сладък. Достатъчно за да се пие. Някои дори я добавили в супи и сосове, защото захарта била рядкост. Името идва от думата фантази, фантазия. Легендата разказва, че Кийт казал на екипа си: използвайте въображението си. Един служител, Джони, извикал спонтанно: Фанта! От една дума, родена в хумор и бързина, се появява марка, която по-късно ще обиколи света. Първите бутилки достигат до висшето ръководство и получават одобрение. Това е достатъчно. Фанта бързо се налага на пазара. Още през 1941 година се продават милиони каси. В заводите напитката носи усещане за малка стабилност. В свят, който постепенно се разпада. Тя достига и до армията. Когато бирата липсва, Фанта заема мястото й. На фронта бутилките носят усещане за нещо познато. Малка глътка нормалност в хаоса на войната. Градовете са бомбардирани, индустрията се руши, но производството продължава, понякога дори под открито небе. Луксът изчезва, но не и тази напитка. 1945 година. Германия рухва. Оригиналната военна версия на Фанта изчезва, но историята не свършва. След войната, Кока-кола възстановява контрол над германския клон и над марката. През 1955 година в Италия се появява нова версия – портокалова. По-лека, по-весела. Тя завладява Европа, после света. Днес Фанта се продава в десетки вкусове, в стотици държави. Цветна, младежка, безгрижна. Тя не идва от слънце и портокали, а от време, в което светът се руши и напомня, че дори най-цветните неща могат да имат тъмен произход. Историята на Фанта не е просто история за напитка. Тя показва как бизнесът оцелява в мрак, как пропагандата използва най-обикновеното
и как дори една обикновена бутилка сода може да носи следа от миналото. В свят на разруха една дума – фантазия – дава име на нещо родено в епоха, забравила как да мечтае. През 2015 година Кока-Кола е критикувана за реклама, която романтизира началото на Фанта, премълчавайки контекста на войната. Компанията се извини публично. Доказателство, че историята винаги остава своята сянка, дори и зад веселата напитка. Днес името Фанта звучи леко и безгрижно, но зад него стои история, родена в трудности. Тихо напомняне, че дори най-обикновените неща могат да крият неочаквано минало. И макар всичко да започва от недостиг и война, краят на тази история показва как човешката изобретателност и креативност могат да преобразят света.